На проведения коалиционен съвет при министър-председателя беше обсъден въпроса, свързан с медийната кампания по повод мое изявление и ежедневните протести пред Министерския съвет. В тази връзка, по настояване на коалиционния съвет, аз поднасям своите извинения на всички, които са били засегнати или са се почувствали обидени от моето изказване в интервю пред телевизия СКАТ. Мисля, че не е нужно да се аргументирам, вече го направих няколко пъти, за това какво е моето отношение към децата инвалиди, към децата с увреждания, към хората с увреждания, тъй като самия аз съм потърпеш в това отношение, в моето семейство и също съм подпомагал с каквито средства ми е възможно на такива хора и деца с увреждания. Така че още веднъж поднасям своите извинения. По никакъв начин не съм целял да обидя когото и да било.